И така, сега заради тази дупка трябва да свалим дясна джанта с барабана, с всичкото, да гледаме какво става, тъй като чуваме някакво вече прилопване. Имайте предвид, значи, валеше леко дъжд, тъмно, вляво отзад беше тръгнала кола за ход за изпреварване и общо взето не видяхме дупката, разбира се, видяхме точно когато влизахме в нея. Огромна дупка, това е на разклона, малко след разклона за Ботевград, на първия мост, от друг няма. Да, сега ще разглобим, значи от сега надигнахме, развихме леко тези гайки, но като хванем гумата отдолу отгоре, така, чуваме лек луфт. Това не е от джантата, тъй като не сме развили две от гайките. Така че имаме луфт, сменяхме лагери и накладки на около 2 месеца, няма и 2000 км и имаме вече някакъв луфт. Така, започваме да разгледаме да видим какво се случва вътре. Така, като цяло, поне по спирачните накладки, тук пружини, всичко е наред. Нямаме поражения. То не бяхме на спирачка рано, когато влязохме. Единственото леко съмнение в този лагер, който рано е дал луфт, ми се струва, че тук има много голям луфт в средната част и ролките, но ще отидем да видим един нов лагер, да видим дали трябва да е чак такъв луфта и ако не трябва да е такъв, го сменяме задължително. Сега няма да сменяме леглото, защото той е сравнително нов, но най-вероятно лагера ще го сменим, а ако не, просто притягаме малко повече, за да оберем луфта, тъй като се чува едно тропане в него и да се надяваме вече да няма проблеми тук. Сменихме лагера за всеки случай, защото новия има лека хлабина, но този определено има по-голям луфт в самите ролки. Така че все пак и автобус за всеки случай сложихме нов. Затягаме всичко и накрая това, което трябва да направим, е да вземем да намерим телефона на началника на АПИ, да питаме къде му пратим фактурата, тъй като няма да излезе вече да започнат сериозно да гледат пътища. Това беше все пак магистрала, на средата на пътя дупка и то огромна дупка и да се радват, че не става някаква по-голяма беля, тук да скъсаме джанта или гума да изплюе и да хвърлим хората някъде по шанците.